Здрасти, аз съм Митко, аз съм от Стара Загора, на 26 съм и се занимавам с кецове. Препродажба, също така обичам и да помагам на хората да си намират шифтове, разбира се, не само парата е въпроса. Въпросът е да има щастливи хора от галошите. Сникър културата, много благодарение на скейт парковете. Благодарение на скейт парковете, благодарение на тях и благодарение на брат ми, които ни огромни благодарности на брат ми. Защото за първи път, когато видях як кец, готина обувка, беше брат ми. Брат ми преди беше заможно момче и си позволяваше доста неща, които много от масата народ не можеше да си го позволи това нещо. А това беше един Adidas, който до ден днешен не мога да го видя никъде. И това ми беше първата обувка, която така ме вкара много яко в схемата. Седях и се молих на брат ми сигурно 3 седмици да ми ги даде, да ги обуя само да ги обуя. Е така, да ги пробвам. Не. Той като се прибираше, чистене в кутията, не пипа. Като излиза, слага адидаската, комплекта Адидас с свичерите и беше най-великия, нали? Черно с златните ленти, къде беше меме. Та да, това брат ми е главния инициатор на това за обувките. Останалата част, която нали, повече започнах да уча и да научавам за обувките, беше скейт парка. Това беше нещо велико за нас да видим някой батко с много як кец. Седиш и така и ти текат лигите, братле, и си искам и аз. И тогава започваш хъсъла. Започваш хъсъла яко и да търсиш обувки. Както всеки сникърхед, разбира се, че би предположил Джордан единица, хай, и това е разцветка полен. По принцип, нали, Чикагото, всеки знаем, че го иска. Всеки иска Чикагото, но има доста разцветки, които ни позволяват да се кефим още повече на обувките. Това е единия чифт. Другите чифтове, които са ми любими и също така са доста класически, тук ще изкарам нещо много специално за мен и продължавам да ги нося. Това е Fire Red четворките. Много важен модел също за мен. Те са наистина носени. Както винаги имаме проблеми с бактаба. Бактаба при моите са прецакани. Не знам дали се виждат добре. Тук това нещо съм го лепял вече, защото нали, искам да си изглежда така както си е. Fire Red 2012 релиз. И също така носете си обувките. Друго нещо, което от скейт парка също нали, има голямо влияние за мен. SB дънкове. SB дънковете са голямата част от моята история и като кецове и всичко. SB-то за мен е една от удобните ми обувки. SB. Това просто ще кажа. И другия модел, разцветка, която беше много изненадваща за мен. Разтърперих се. Направо ще ги събуя да ги видят по-добре. Това нещо е едно прекрасно изобретение на Джордан с SB, защото съм голям любител на четворките и на SB-то. И познайте какво получихме скоро. И са ми един от най-любимите модели и така нататък. Имам една обувка тук, която е много специална за мен. Jordan тройка, пак OG модел. Това не е мой размер, да, както може да предположите повечето. Намерих ги за почти без пари и ги взех, защото за мен е много ценна обувка. Това е 37,5. Искам да ги подаря просто на някой, който наистина ще им се зарадва. Набързо още един модел. Това е един чифт, който много исках преди, но OG разцветката, OG модела. Обаче познайте какво. Nike реши да направи това чудо. Това чудо, което е бред четворки. Пак разбира се, голям фен на четворки, бе братче. Няма спасение от тия четворки. Четворката ми е, да, най-любимия модел. Бреда, който е OG разцветката, материалите и така нататък, аз си казах на бука, много бързо може да се прецака. Мисля, всеки, който има тази обувка бреда, нали, OG, може да каже, че е много трудно за носене.
и за поддръжка и затова много се изкефих на това и си го взех. Това ще бъде следващия битър. Дори днес ще си ги обуя, сега като си тръгна тук. Това нещо е прекрасно. Тройка, пак OG модел. Тук много интересно нещо се появява. Двете луга, които винаги сме се чудили, карали, блъскали и сме се тормозили, че Nike не ни пуска, например, Jumpman, някой не ни пуска, слуша. И ето, Nike прави. Това беше? Мечтите реалност. Нещо друго, което се кефа и го има в магазина, е 11-ката. Gratitude 11. Това е нещо, което също така го имам. Най-скоро време ще бъде обуто. Това е другата обувка, която също така ми е go-to, когато танцувах брейкденс. Air Max 90. Това беше нещо, което от супер много време исках. И разбира се, че се здобих с много чифтове. И това ми е любима обувка също така. Искам да ви кажа нещо специално за вас. Сникърхедове, колекционери, пари мейкъри. Моля ви, носете си обувките. Когато купиш една обувка, не е да я сложиш на стената. Мисля, знаем колко е яка, знаем каква история има, но наистина си носете обувките. Защо? Защото на мен ми писна да виждам Баленсиага по улицата. Дали е фейк, дали не е фейк, мен не ме интересува, стига да не ми влиза в личното пространство с това нещо и да ми го пъха в лицето. Моля, носете си обувките, извадете нещо готино на улицата, да има красота по улицата. С тия дизайнери вече, мисля, че бяхме до тук. Сникър културата не е мъртва. Носете си обувките. Вадете каквото имате от гардеробите. Това. Както казал Ямамото, копирай, докато намериш себе си.